Хитрото врабче. Турска народна приказка. Един орел събрал всичките птици и рекал: ако сред вас има някой, който може да пее по-силно от мен, да излезе. Нито една птица не издала и звук. Всички се страхували от царя на птиците. Орелът се изпъчил и казал: който иска да се бие с мен, да излезе насреща ми. Птиците отново мълчали. Окуражен, орелът отново извикал: ако някой може да лети по-високо от мен, да се покаже, че да го видя. Врабчето, което страшно се ядосало на високомерието на орела, не издържало и извикало: аз мога да летя по-високо от теб. Ако не вярваш, хайде, да премерим сили. Орелът и врабчето застанали един до друг и разперили криле. Още при първия скок врабчето се намерило върху гърба на орела. Орелът не усетил и почнал да лети все по-нависоко. Кацнал на най-високите скали на планината и извикал: къде остана, врабчо? Къде ти е смелостта? Тук съм, отвърнало отгоре врабчето. Орелът литнал още по-нависоко, но скоро силите му го напуснали и почнал да се спуска. Врабчето това и чакало. Литнало над орела и викнало весело: хей, храбрецо, защо се спускаш надолу? Толкова ли ти бяха силите? Орелът се обърнал и видял над себе си врабеца. Зачудил се, но от този ден вече не се хвалял толкова и си мерил думите, когато говорил с другите птици.